Здравей, България! Лавинообразен скок на заразените и нови извънредни мерки в страната. Дистанционно обучение за гимназиалните класове и студентите. Затваряне на дискотеки и пиано барове в цялата страна. Какво още обаче? Здравния министър ще включим. Костадин Ангел, здравейте, професоре. От дома ви ви включваме. Наред ли е всичко с картината? Да изборим част от мерките, докато възстановим връзката. Не, вече мисля, че се виждаме. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. И вие сте в изолация в дома си като контактен. Не сте ли излизали от вкъщи изобщо? Не съм. Храна, доставки на продукти. Останалите членове на семейството ви с вас ли са или сте се изолирал съвсем сам? Ами заедно сме всички с жена ми и с детето. Доставки, знаете, че има онлайн магазини за доставка на хранителни продукти, така че така се снабдяваме. Рези, до вас стигна ли да ви издаде сега документ, че сте под карантина? Защото по наша информация хора дори с положителен тест Рези не успява да стигне до тях, да не говорим за контактните. Ами вижте, нещата в България са същите, каквито са във всички държави. Не знам дали прочетохте в Германия, тъй като изключително много е голям броя на заразените и на контактните, германските власти смятат да спрат връчването на тези предписания, да търсят алтернативни начини, за да може да се освободи ресурс от хора, които да контролират системата по-подходящо. Лично на мен предписанието ми е връчено онлайн. Аз съм качен в системата. Бях информиран от личния си лекар, че съм поставен под карантина и съм предприел всички мерки. В Германия ще смятат, че хората, които са положителни, трябва да уведомят всичките си контактни лица и по този начин да върви контролирането на карантината, защото физически е невъзможно толкова много хора да отделим за връчване на предписания и за осъществяването на другите мерки за контрол. Това при нас все още е проблем, дано онлайн да заработи. А сега поглеждаме към числата обаче. Вчера професор Витанов от математиката от щаба каза 68 000 оптимистична отбелязвам прогноза за ноември месец. Ще можем ли да поемем толкова заразени? И изключваме ли към момента сценария с отварянето на полевите болници, които видяхме тренировъчно март месец или април, когато Арена Армеец се превърна в такава полева болница? Аз за пореден път ще кажа, че прогнозите са изключително трудни за правене, защото все още има много неизвестно покрай този вирус. В настоящия момент разполагаме в болничната система с достатъчно легла. Не изключваме възможността за създаването на допълнителни легла под формата на полева болница или нещо подобно на нея в големи пространства, където са свободни. Въпросът е, че ние за тези места, за които говорим, трябва да намерим хора. Трябва да намерим лекари, сестри, санитари. А те в момента са изключително недостатъчно. Някои от тях са болни. Други са под карантина. Дайте пример за, примерно, Арена Армеец. Колко екипа и колко лекари могат да обслужват и колко пациенти могат да се поберат там? А вижте, в момента не сме правили разчетите за Арена Армеец. В момента сме насочили всичките си усилия и анализи в лечебните заведения, в големите болници, в преструктурирането на лечебните заведения. Знаете, че издадохме заповеди за спиране на плановия прием, спиране на плановите операции. Нека да кажем, че това не е самоцелна цел на министъра. И бяха казани твърдения, че виждате ли, ние спираме лечението на българските граждани. Категорично държа да подчертая, че не спираме нито едно лечение на българските граждани. Аз доскоро бях болничен директор. Няма да има нито един български гражданин, който да не си получи лечението на време. Да, добре. Ако нещо е спешно като състояние, то попада в обхвата на заповедта и този човек може да си получи помощта в момента, в който има нужда от нея. Професорът, ваши колеги казаха, че сте очаквали по-твърди мерки. Да не говорим, че мнозина са на мнение, че много сте се забавили, слушайки политиците и по-малко експертите. Вие самия сте лекар, но се съобразявахте с други страхове, може би. Кажете, дали не трябваше да затворите училищата изцяло, както професор Балтов е очаквал, и да има ограничения и за ресторантите за работно време до 22? Вижте, в момента, в който
главният държавен здравен инспектор входира мерките си като предложение в Министерство на здравеопазването, същия ден моята заповед беше факт. Да, имахме обсъждания с много експертни съвети, с много лекари, с много директори на лечебни заведения. Мерките трябваше да бъдат изпипани във всеки един детайл. Разбира се, заповедта на министъра не може да обхване всяка една хипотеза, която може да съществува. Забавихте ли се със седмица-две? Трябваше ли да е по-рано, за да не се достига този брой, който в момента е неконтролируем и дифузен, както чухме от математици и от ваши колеги епидемиолози? Аз не смятам, че сме се забавили. Това, което държа да подчертая, че на мен нито един политик не се е опитвал да ми влияе във вземането на решението за мерките. Единствените хора, които съм допускал да ми влияят, са професионалистите. И от първия ден, в който съм седнал в стола на здравния министър, съм казал, че хората, които аз ще слушам, са доказалите са професионалисти в областта. Е, да, ама падна карантината на премиер и президент. Поправката в заповедта, наречена Борисов Радев, показа на хората, че за едни карантинирането важи като контактни, други са по-равни от равните. Ми аз не съм запознат да има поправка в заповедта на здравния министър, господин Николаев. Беше анонсирана от доцент Кунчев, че ще се направи такава поправка, за да се оправдае това, което се случи. Падане на карантина за двама избрани политици, нещо различно от всички останали. Категорично такава поправка нито е мислена, нито е подготвена, нито ще бъде направена. Заявих го много категорично. Официална позиция разпространихме именно по този повод. Законът е равен за всички българи. В този смисъл, след като казахте, че изключения няма да има в момента, държавният глава трябва ли да бъде поставен под карантина, въпреки отрицателните си тестове, след като имал контакт с полския президент или не? И защо си тръгна шефа на РЗИ, господин Пенчев? Заради този скандал ли си тръгна или има нещо друго? Карантината, за пореден път го подчертавам, е еднаква за всички български граждани. Тя е 10 дни от датата на контакта. Так. Доктор Пенчев си тръгна по лични мотиви. Няма нищо свързано с карантината, вдигането и падането и така нататък. Казахте, че важи за всички карантината. Лора попита за президента. Той не е. Министъра на здравеопазването не определя карантините, не ги вдига, не ги слага, не ги променя. Ако трябва да тълкувате вашата заповед, президента, трябва ли сега да е под 10-дневна карантина? Ако президента в последните 10 дни е имал контакт с положителен, отговорът ми е да. Тоест контрол няма на заповедта реално или няма контрол, когато е за премиер и президент? В случая за президента е въпрос. В нито едно от двете ви твърдения не е вярно. Отново държа да подчертая, министъра на здравеопазването дава рамката. Тази рамка е ясно описана. 10 дни за всички български граждани. Твърдението ми, че президентът не е под карантина, е невярно. Така ли? Господин Николаев, само да отговоря на въпроса ви. 10 дена карантина за всички български граждани. Органите на РЗИ са тези, които поставят карантината и тези, които я вдигат. С съответните предписания. Твърдението ми, че президентът не е под карантина, е невярно. Така ли? Не мога да ви кажа дали президента е под карантина или не е под карантина, тъй като нямам достъп до тези данни. То не е ли очевидно? Той заяви, че след поредния си отрицателен тест му продължава събитийния календар. Въпросът е тук очевидно. Дали трябва да продължи или да си остане вкъщи за тези 10 дни. Това е грешка, това е грешка. Президентът, ако е имал контакт последните 10 дни, трябва да е под карантина. Каква е информацията ви за смъртността и прогнозата ви? Чух вчера нещо много плашещо, дано да е спекулативно, от ваш колега лекар. Той казва, тия 42 смъртни случая, като върнем кога са посяти, образно казано, месец назад, са в период, в който сме имали по 168 заразени. Официално, така. Не заразените и нерегистрираните, не ги знаем. При 2500, посложим месец напред, каква ще е смъртността? Пропорционално ли в случая? Ако следваме тази статистика, която вие казахте и вземем числата, да, би следвало да е пропорционално. Вие виждате, че България на едно от водещите места по смъртност в Европейския съюз и това ни притеснява. Ако е пропорционално, вървим към 6-700, не ги изчислих точно жертви, ако тази пропорция се спази. Такова нещо възможно ли е да се случи в страната?
Ами ако статистиката и числата, които казват математиците, са верни, вероятно е възможно. Аз се надявам това да не се случи. Към края на нашия разговор, конкретно мерките в момента са дистанционно обучение за гимназиалните класове и студентите, затваряне на дискотеки и пиано барове в цялата страна. Кое конкретно обаче ви моля за отговор е следващото като мярка? Кое ще бъде затворено или ограничено като достъп от много хора? Решението не го взима еднолично здравния министър. Решението го взима здравния министър след предложение от главния държавен здравен инспектор. В момента предложение на главния държавен здравен инспектор няма, така че не мога да ви кажа кои ще са следващите мерки. Важното е всяка една от тези мерки, които сме предложили, да се следи. Медицината като медицина не е математика. В медицината 2 плюс 2 не винаги е 4. Нито 1 плюс 1 е равно на 2. А въпросът беше дали сте обсъдили все пак, не говоря официално като предложение, следващата стъпка дали ще засяга друг режим на затворени прекратени мероприятия, учебни дейности и така нататък. Много е важно в момента хората да се доверят на българските лекари, да се доверят на нашите послания и да спазват мерките, защото само от спазването на мерките ще си позволя да цитирам на финала канцлера Меркел, която казва, че ако днес се откажем от някои неща, цитирам по памет, ще ги имаме за в бъдеще. Ако днес се откажем от нещо, то със сигурност това нещо ще го имаме за напред. Възможно ли е да поискате и може ли изобщо да си го позволи страната в момента, как да кажа, шоково повишение на заплатите? Унгария даде драстичен пример в няколко стъпки. В пъти се увеличават заплатите. Знаем, че огромен процент от нашите лекари, обучени току-що млади, напускат. Господин Николаев, бюджета за здравеопазване, който предлагаме за 2021 година, е реалистичен. Около 500 милиона, почти половин милиард ще влезе в сектора и още 600 милиона буфер, който сме подготвили при необходимост за здравната система, ако нещата не изглеждат добре по начина, по който изглеждат в европейските държави. Така че надявам се тези средства, за които говорим, да бъдат, да постъпят към трудовите възнаграждения на работещите в системата на българското здравеопазване. Това са нашите надежди и цели, които ще преследваме. Премиера, чувате ли се последното ви впечатление като лекар за състоянието му, като направихте контакт? Чуваме се по няколко пъти на ден. То е добре. Обсъждаме всичко, което се случва в държавата, в областта на здравеопазването. На каква терапия е той? Това е любопитно, защото много хора коментират и винаги има едно съмнение дали някой не се лекува ни по-добре, отколкото други. С какво се лекува в момента, ако това не е някаква много чувствителна тайна? Господин Николаев, по принцип това е в обхвата на личните данни, що се касае терапията и общо състояние на даден пациент. Бих искал да ви кажа, че премиера се лекува, както се лекуват всички български граждани, но аз не съм лекуващия му лекар и не бих могъл да коментирам, тъй като не съм запознат с неговата терапия. Мнозина каза, че антибиотик се дава още на ранна фаза, за да няма осложнения в дробовете. По-скоро исках това да разбера, дали е започнала такава терапия с антибиотик. Ами предполагам, че колегата Кува е запознат с оболекува по начинът, който лекуваме. Те лекарствата са еднакви за всички хора. Няма и нови или някакви специфични лекарства, с които да разполагаме. Да. Кой лекар го лекува? Знаем, че от ВМА, но господин Мутафчийски е разпределил конкретен лекар или няма да ни кажете? Не съм запознат наистина кой е лекуващ. Как можем да завършим този разговор? По-скоро оптимистично или песимистично? Изпуснахме ли шарана, както се изразява и професор Витанов в математиката на щаба, или все още владеем заразата и някак си я държим под контрол? Все още нещата са контролирани до толкова, доколкото изглеждат на национално ниво. Именно за да можем още по-сериозно да осъществяваме контрол и логистика, до края на седмицата ще заработи Националния координационен център в Министерство на здравеопазването за междуобластна и междуинституционална координация денонощна. Така че аз съм по-скоро оптимист. Ако българските граждани
тези, които не вярват, че заболяването съществува, и тези, които не искат да спазват мерките и считат, че това е конспирация, малка част от тях повярват. Ако всички започнем да спазваме тези мерки, то шанса ни да се справим успешно е голям. С тези координационни центрове гарантирате ли, че няма да има върнати пациенти от болница? Понеже получавахме какви ли не сигнали и ги разказахме в нашия ефир. Много зависи от натиска върху здравната система. Координационният център е да може да осъществява между областна логистика и между институционална логистика 24 часа в денонощието. А по отношение на връщането на пациенти, искам да ви кажа, че преценката е на всеки един лекуващ лекар. Ако натискът е изключително голям върху лечебните заведения, върху линейките, не съм сигурен доколко системата би могла да издържи. Затова отново апелирам хората да бъдат разумни, да подхождат максимално дисциплинирано. Нека да избягват струпванията на закрито, на открито, пътуванията между областите тогава, когато не са наложителни. Как да кажа? Да, панаир в Сливен не препоръчвате. Разбирам ви. Не препоръчвате на гондолата и на въртележката всички струпани да се завъртят за още едно кръгче. Категорично. Благодаря ви. Пресконференцията утре ще е във ваше отсъствие. Нали? Утре е четвъртък, редовната пресконференция. Да. Оставате в дома си. До вас е стигнало РЗИ. Данните за смъртността ще ги видим утре, какво показват новите изчисления. България с висока смъртност, между другото. Това не трябва да се крие. Ще видим утре дали сме се качили повече от деветото място, на което водихме в тази класация. Сега не знам на което сме.